Здравейте на всички и добре дошли в моя канал! В днешното видео ще ви покажа една много забавна и лесна маска за премахване на черните точки по лицето. За нея ще са ви необходими няколко капки лимон, белтъкът на едно яйце, малко кухненска хартия или хартия наносна кърпичка, една празна чашка, малка, в която след малко отделяме белтъка. Впоследствие в него капваме няколко капки, 3, 4, 5, колкото успеете да стиснете от лимонът. И сме готови да започнем нанасенето. Аз лично избрах да използвам една четка за грим, която така или иначе никога не съм използвала за гримиране. Вие можете и с ръце, но не мисля, че ще бъде много приятно усещането и доста ще ви потече. Аз лично останах приятно изненадана от ефекта на тази маска, но мисля, че не бих го сравнила с подобна маска, която имам в моя канал, с желатин и прясно мляко, тъй като тя се стяга повече, за разлика от тази с белтъка, и стягайки се повече може на по-дълбоко ниво да отстрани мъртвите клетки от кожата. Но въпреки това е една изключително приятна процедура за лице, която можете да си правите веднъж или 2-3 пъти седмично, няма по никакъв начин да ви навреди. Кожата ви остава изключително бебешки мека. Както видяхте, нанесох белтъка не само в областите, в които може да има черни точки, но и по цялото си лице. След това взимам кърпичка. В промото за видеото избрах да снимам кухненската ролка, но моята лично е доста по-дебела и затова реших да взема малко по-тънка носна кърпичка. Разслоих я, за да стане още по-лесна за нанасяне и ето по този начин я прилепвам като върху лепило. Сега ще добавя малко факти за тези от вас, които са любопитни да знаят малко повече за яйчния белтък. Той е отлично средство за тонизиране и стягане на кожата, като след това я оставя в сияен младежки вид. Също така е много полезен за мазна кожа, тъй като свива големите кожни пори. Яйчният белтък съдържа ензим, който унищожава причиняващите акне бактерии, което пък от своя страна го прави изключително подходящ и за проблемна и склонна към акне кожа. Протеините, съдържащи се в яйчния белтък, поддържат еластичността на кожата, което го прави полезен за намаляване на финните бръчки и линии по лицето.
Почти съм на 100% сигурна, че ще останете доволни от ефекта. Има и леко като лифтинг усещане. И сега идва момента, в който да отстраня остатъците от белта, които са основно в частите по кожата, които не бях покрила с хартия. Ако разбира се вие предпочитате, може направо да си измиете лицето. Много ще се радвам да ми оставите в коментарите вашите впечатления или препоръки, или пък ако искате да потърся и да направя някоя друга маска за вас. И като за финал реших да се погрижа за порите с нещо силно увлажняващо и това е този Aftershave балсам на Nivea, който вече всички жени масово използват за кожата и наистина е много добър. Тази маска няма да замести посещението при козметик, особено при дълбоките замърсявания и екстремните черни точки, но пък със сигурност ще почисти изключително лицето ви и ще го остави страхотно гладко. Благодаря ви за подкрепата, хиляди целувки от мен, обичайте се и до следващото видео!